Ео! Здрасти. Здрасти. О, да. О, е. Аз и сега ще дойда. Добре. Ема, аз не съм. Вратите се отварят, без да има никой. Така. Сериозно, аз съм сериозен. Не се правя. Сами се отварят. Водата наистина сама изчезна. Ти къде си, че ме малко страх ме има? Не спална, мисля, че съм. Не, вече се обикарам навсякъде. Че малко ме страх тук в нашата къща, май има духове. Водата от басейна я няма. Появява се и пак се маха водата. Махнаха ми това нещо от трамплина. Някой чупи. Омага. Не видим. Здрасти. Здрасти. Телепортнах се, вие какво става? Телепортни ме до тебе. Ти имаше духове в къщата. И ми махнаха водата. Омага. Сигурен ли си? Какво стана? Вода се появи. Май гад. Трябва да паузирам за малко клипчето. Окей, върнах се. Добре. Сега какво ще правим? Джакузито. Да. Но духът махна водата. Май гад. Аз ще я доспална. Отивай. Ай! Някакъв... Някой ни маха на леглата. Ей! Някой подпали къщата. Помощ! Спри клипа. Защо? Какво става? Всичко се подпали. Не бе, кой ще който подпала. Таки не варе, тряста. Успяхме. Прецакахме го. То наистина се хвана. Това беше от мен, драги зрители. Аз съм The Minecraft 139. И много ще се радвам, ако събера поне с 200 лайка. Това беше от мен всъщност. Не, няколко пъти го казах, но нищо. Чао.